Знаеш ли кое е най-ценното нещо, което притежаваш? Не е къщата, не е колата. Не са дори спестяванията в банката. Това са твоите умения, твоя опит, твоята интуиция, начина по който решаваш проблеми и вдъхновяваш другите. Парите идват и си отиват. Работните места се сменят. Хората идват и си тръгват. Икономиката прави обратни завои. Но това, което знаеш и умееш, то остава. Никой не може да ти го отнеме. Нито криза, нито конкуренция, нито лош ден. Това е твоят непоклатим капитал. И знаеш ли кое е най-хубавото тук? Ти можеш да го развиваш винаги. Всеки ден, с малка стъпка. Нова книга, нов курс, нов разговор, нов опит. Това е инвестиция в самия теб и тя винаги се изплаща. Затова те каня днес. Гледай на уменията си като на скъпоценност. Инвестирай в тях с любопитство, а не със страх. И не забравяй да се усмихваш, докато го правиш. Защото когато развиваш себе си с радост, резултатите идват. Дори по-лесно, хората усещат енергията ти и вратите се отварят сами. Ти си най-добрата си инвестиция. И никой, ама никой не може да ти вземе това. Грижи се за себе си. Учи се, смей се, мести.